Преди това ще помоля всички гости, ако е възможно, с поздравите малко по-накратко, за да има време за песни, танци и т.н. Така, кръси гадаря, с кръси, за да разбира се общо, 1200 лева. Браво! Специално за тази сума за кръси с гнев. Една хубава гайна. Хайде! Евата съпруга. 1000 лева! Браво! Ева, свободна си. Айде да видим на булката. Пристаки си. Също 1000 лева. Браво, Ева. Живи и здрави. Айде да поздравчим за сватовите да запрятам да си. Браво! Лилиана, 250 лева.
Шуратко 250 лева. Браво. Така, въпочва да набутнете. 200 лева, като има желание. Автопо му си беги, гъц. Автопо му си беги. Овален торсо на сухо. Кърпяло ви до мени. Същия танц.
Yeah.
и на артистите. Бълшове театър играят всички. Още трима. Още 100 лиона Мирчо и са четиримата. Четиримата. Значи четирите двойки, един еротичен танц. Къси! Баба Вина, 100 лева. Добре, младоженец е кой? И да ти прави шоуто. И кръстика, еротичен танц бабата. Айде. Айде Васко, мъндрата. Да се забито и гони. Айде. Ти като идваш на нашите банкет, там да идеш. Няма да плаш, да ми го бе. И още 100 лева. Общо, получайте да стои 50 лева. Браво. Васко и Съпка, 100 лева. Диан и Гина, 150 лева. Браво. Танко и Вилка, 100 лева. Хари си пътега. Доди, това е... И ще я дава, като за начало ми е сидел с оркестър. Благодарим.
Така, Алансиана от Пчелни, 100 лева за лъжеците. Добре, като имаш желание, бебе, на сватбения марш с твоята съпруга. Да се подготвят и да. Десетия сватовите танкови рада на барабанки едно бурчило. Общо 110-те от Нова Сиана. Живи и здрави! Живи и здрави! Това е една ламбада за танко и рада. И 150 лева за вълшенците. Браво! Живи здраве! Подпочетка на вълнице. Ласко и Данчо. 150 лева. Тарикански пичек е шве. Иванка дарява 100 лева. Браво. Витко и Петко Долечко. Разбрали момчета, да ни губят време. Това е. 200 лева. Браво. Е така се прави. Това е. Айде, Жак. И ти ли почваш? Добре. Двамата сватове ръченица. Жарко Долечко и 10 лева ръченица. Двамата сватове. Кичек помпа за двете сватки. Идем от песен. 250 лева от Чаго. 350. Добре. 10 лева за оркестра. Добре. Привирам. Носим бекхук специално за Коста, Христо, Вака и красъците. Надам се ми. Thank you.
30 лева. Живи и здрави! Така, Гошо Томата и Мариана. 100 лева. Димо го няма, дойде той ще дари. Митко и Милена Доленчев и 100 лева. Аре, Мило! Някъде иди на 10 сил за оркестър. Те трябва да се ви кача. Ами се жопа, отече. Столя за малце месо. Браво. Е така, давайте. Е така. Убива има. Е слез оркестра. Оставя. Мабан, трубат. Още столя за лъжеците. Живи и здрави. Така, Митко и Мария. Десля. Има желание двете сестри, Вулката и сестра е. Али, докторе, Селилка. Кючека Селилка. Общо 110 лева, Питко и Мария, са живи и здрави. 10 лева за оркестра. 10 лева за викача. Да, добре. А, то е интересно. 10 лева още от Тицо и Ивана. Кръсниците и подкръсниците. Сега. Един сух фит... Сух. Суп. Ай, най-насетни сигари до тази зала. Да бя, да бя, минемо. Коя Иван е столя? Бро. Така Николай, Иван е Натио. 100 лева. Също сега е док от Англия. 250 лева. Браво. Живи и здрави. Братовчетката Мариана и Пеко. 100 лева. Пенчо и Мирослава. 100 лева. Живи и здрави. Вичо и Ванка. 100 лева. Е така са дарява. Лапа, лапа, айде. Живко. 100 лева.
Общо 20 лева дарява, като има желание, общо 120 лева. Танко и Рада, едно горчиво тук е на стола. Добре, 150 лева за малко семейство. 20 лева. Двамата брата и един кючек. Ади бебе. За мълженците специално. Дай! Дашо, скъсай малко да си бъдка! Аре, гай! Ивана Га и Елца Плюс.
100 лева. Живи и здрави. Иван Пеша. 100 лева. Много ги, много пеши, помети. Гошо и Калина, 100 лева. Още 20 лева, само барабанки за кръстници да. Мирко и Мима, 100 лева. Али Дешко? Ако Дешко, 10 лева за всички родари и кючек. Живи здрави! Големия броски! Жалът ли си? Броски ли си? Точно ли си? Добре, аз знам. Така, точно жалът е от старо лято. И я го назабуде. А я да. Сто лева за лъжеците. Още 10 даваш. Професор. Добре. Целият персонал е ресторан Домус. Да, да, си имаме. Целият персонал, си ли не? И те я включва. Шефа с персонала. Thank you.
втория общо 150 лева от Иван и от съпруга. Васко и Малина Довенчев Лик 100 лева. Зарко и Ванко. Зарко и Зарко 100 лева. Така, бай Петко и Димка, 100 лева. Тошко и Галя. Така, Тошко и Галя даряват 100 лева, като имат желание. Бащата на булката да забравя тук с булката с дъщеря си да танцуват един танц. Яшо! Иван и Катя, 100 лева. 6 лева за камерата. 6 лева за оператора. Айде! 6 лева, едно ситно маско на цигулка. За оркестъра. 10 лева за оркестъра, ситно маско на цигулка. Чекай, амбарате.
от Тошко и Гина от Германа. Така, кръстника и кръстницата да забелят тук пред него. Едно сентаки. Живи здраве!
Окей. Десет за оркестра. И Вики учен да изиграе оператора. Аз ще снимам. Това така е.
Бобрико. И Бесеко. Така, следващото изпълнение, явно да заповядам тук на Дан Сигер.